Преподобни отец Арсений се родил около 1840 година в Фараса или Варасио, в главната от шесте християнски села, образуващи Фараса Кападокийска. Родителите му били богати, но добродетелни и умерени откъм материални блага хора. Баща му бил учител и се наричал Елефтиос или Хаджи Елефтиос заради поклонението му по светите земи. Отец Арсений отрано останал сираче, понеже родителите му починали, първо баща му и по-късно майка му. Големият подвиг на свети Арсений, заедно с голямата му любов и смирение, му донесли голям духовен напредък. И сега той може да лети като ангел и да се весели, защото е помогнал на повечето страдащи хора и така се е прославил пред името Божие. Отец Арсений проповядвал православието правилно с православния си живот. Стопявал в подвига своята плът с горещата си любов към Бога и променял душите с божествена благодат. Вярвал много и лекувал мнозина. Вярвал много и лекувал мнозина вярващи и невярващи. Малко думи, но много чудеса. Преживял много и скривал много. В коравата черупка крил сладкия си духовен подвиг. Много строг отец към себе си, но и много любящ баща към децата си. Не ги удрял с закона, а с самоотвержената любов, с замисъла и смисъла на закона. Като служител на Всевишния, не стъпвал по земята и като съслужител, блестял всред света. Бог го прославил, защото постоянно, чрез светия му живот, се прославило името Божие. Върху ангелоподобния Божий човек, отец Арсений, действали духовните закони. Сам той живеел тайно и избягвал светската слава, но го издавала Божията благодат.